правата на бащите, отпуските за гледане на дете, какво е бащинството и всичко това, което законът гарантира. Оказва се, много малко бащи у нас знаят какви права им дават законите, когато биха искали да гледат детето си. Така, например, когато майката и бащата имат сключен брак или живеят в едно домакинство, бащата има право на 15-дневна отпуска при раждане на дете от датата на изписване на детето от лечебното заведение. Това не е революция, а е записано в Кодекса на труда. Знаят ли правата си мъжете? По-скоро не. Обаче има много млади мъже, които успяват доста своевременно да са в крачка с новостите и следват така едни европейски практики, към които и нашия законодател се е насочил, и благодарение на което закона още 2009 беше поправен. И от тогава до сега бащинство се отчита по статистика, че повече от 25% от мъжете проявяват желание да се грижат за децата си. 25% малко ли е? Много ли е? Нормално ли е? Много е в сравнение с това, което допреди това се наблюдаваше, или по-скоро се следваха българските, или да ги наречем балкански традиции. Мъжа да работи, жената да гледа децата. И в този смисъл е увеличение. 25% увеличение в сравнение с възможността. До тогава просто не е имало. Нещо като пречупване на обществото, може би? Определено. Ясно и добре написани ли са законите у нас, които гарантират правата ни в този случай? Може ли всеки, прочитайки конкретен текст, да разбере какво му гарантира и да се възползва от правото си да потърси онова, което му се полага? Специално в сферата на майчинството, което преминава в бащинство, така да го формулираме, да. Кодекса на труда. Три са законите, които го формулират и са много категорични. Кодекса на труда съвсем ясно казва, че след 6-я месец навършване на детето, след неговото раждане, бащата или някой друг член на семейството може да поеме неговото отглеждане. Следващия нормативен акт, това е една наредба за работното време, отпуските и почивките, в която категорично се заявява, че всеки, който подаде заявление, майката или бащата, работодателят е длъжен да му даде. Той не може да му откаже този отпуск. Тоест, имаме една много голяма категоричност и много яснота, не подлежи на тълкование. И следващото това е Кодекс за социално осигуряване, в който съвсем ясно се казва и се оставя отново равнопоставеността, излиза наяве между мъжа и жената. И единия и другия имат право на еднакви социални придобивки. Равни. И майката може да получава майчинство и същото бащинството, след като отново повтарям 6-месечния период, може да получава и бащата. Случват ли се нещата обаче точно по този начин на практика? Правят ли компромиси работниците с правата си, за да запазят работата си? Как се постига балансът между законови права и възможността да ги имаш? Ами, вижте, закона не може да обхване, каквито и да са законите, дори най-добрите, не могат да обхванат и да променят психиката на хората. На първо място трябва да се промени съзнанието, че еднаква грижа и нужда имат децата както от майката, така и от бащата, и това, че прекарват повече време с единия, по-малко с другия, това всеки трябва да го усети в себе си. А дали наистина се прилагат? Ами и законите са за да се прилагат, а хората са за да ги спазват. Значи, според мен, да, прилагат се, и това дали се знаят обаче е друга тема. Законът е категоричен. Повтарям, за наредбата за работното време и отпуските, работодателят няма право да откаже. Е задължен да даде този отпуск. Ако това не се случи, трябва родителя да е наясно, било то майката или бащата, да е наясно, в случая за бащата говорим, че може да се обърне към инспекцията по труда, която ще задължи работодателя. Но иначе вече това е лично отношение. Да, може би наистина в частната сфера работника или служителя по-скоро би направил компромис под страх да не загуби работното си място.
Според юристите, уведомяването на инспекцията по труда не би трябвало да е риск служителя да загуби работата си. Какво обаче следва да се направи в този случай? Трябва да се научим да отстояваме правата си. В случая това е както в наш интерес, така в интерес на семейството, в интерес на детето ни, което е нещо важно. И мисля, че в този смисъл си заслужава. И когато говорим за права на работещите у нас, е редно да сравним всичко това, което имат и като задължения, и като възможности служителите в другите европейски страни. Доколко законът у нас е еднакъв с този в другите държави. Относно законодателството сме в час напълно. Ние всъщност прилагаме вече тези европейски практики. А относно това дали се прилагат достатъчно ефективно, не сме. Те първо ще ги догонваме, но именно точно това е и целта на закона. Да покаже, да даде възможност, а времето ще покаже доколко това нещо е приложимо у нас. И пак казвам, на първо място трябва да се промени съзнанието. Между другото, и на самите родители, и на работодателите ще се промени. Относно бащата, който има право да ползва 15 дни при раждане на детето му, на което иде от децата му, не само на първото, това е един ограничен отпуск, един отпуск, който може да се ползва само в календарни дни. Това е отпуск, който не може да се отлага във времето. Т.е. той може да се ползва само непосредствено след изписване на детето от родилното заведение. Но той не може да бъде и отказан, защото времето на изписване минава, 15-те дни минават и оттам нататък, като повече това събитие няма как да се повтори. И е редно, както бащата да го поиска, така и работодателя да го отпусне. В този смисъл, мисля, че законът е съвсем ясен и просто да на повече бащи да се възползват от това. Предприятието е длъжно да разреши отпуската от деня, посочен в заявлението. Ако административният ръководител прецени, че по някаква причина бащата няма право на тази отпуска, предприятието е длъжно да го уведоми за това незабавно, като мотивира отказа си. Важно е да се знае, че тази отпуска се заявява и ползва в календарни, а не в работни дни. В този смисъл отпуската може да се ползва от части, но не и на части. Така, например, бащата може да поиска в заявлението до работодателя да му разреши отпуска при раждане на дете, смятано не от следващия, а примерно от третия ден след датата, на която детето е изписано. Но такъв случай той ще може да използва най-много само останалите 13 календарни дни до изтичането на 15-дневния срок. Толкова дни, колкото посочи в заявлението. На първо място, със сигурност не знаят всички за това нещо. Незнанието обаче пък от своя страна не е и оправдание. Надяваме се така младите да имат повече съзнание да търсят и който търси ще намери. В този смисъл смятам, че определено научиха се хората вече. Ето още подробности. В случай, че бащата работи по трудов договор с изпитателен срок и излезе в отпуск при раждане на дете, то договорът му се удължава за периода на отсъствието. Иначе казано, изпитателният срок спира да тече за времето на отпуската и ще продължи и приключи едва след като бащата се върне на работа и реално отработи остатъка. Изключително важен детайл е, че в тези две седмици работникът или служителят е застрахован от уволнение. При мен се обаждат хора да се консултират как точно да го осъществят, да осъществят това свое право, да използват дните за след раждане на дете, бащата да помогне на майката, буквално да се запознае семейството с новия член. Обаче това се случва, в повечето случаи се обаждат и ме питат хора, които са в фактическо семейно съжителство, но не са с сключен граждански брак. Хората ги притеснява, като смятат, че нямат права върху този отпуск. Но не е така. Когато докажат, че с майката са в едно домакинство и без граждански брак, те пак могат да го използват този отпуск 15 дни след раждане на детето. Просто има едно такова някакво недоверие или някаква, така пак да кажа, изостаналост. Мисля, че ще се преодолее. Фактическото съжителство трябва да бъде доказано. Всъщност, тази нова форма беше регламентирана с последните промени в Семейния кодекс. В интерес на истината той не успя да го утвърди. Да, по някакъв начин въведе този термин, но не го утвърди напълно, не му даде правата, каквито има един граждански брак. Доказването става с едно заявление
което подава бащата, заявление, декларация, че декларират, че живеят заедно и са едно домакинство. И как я проверим този документ от гледна точка на възможности за злоупотреби? Ами това вече е работа на контролен орган, какъвто би могъл да бъде Националния осигурителен институт. От гледна точка на това дали действително този родител полага грижите с детето, защото за това нещо държавата му плаща. Това се плаща от държавата. Но всеки мъж има право да го ползва, ако през последните 12 месеца, съжалявам, от момента, в който е изписано детето назад, е осигуряван за осигурителния риск общо заболяване и майчинство. Само тогава той има право да получава тази, така наречените, майчински издръжка от държавата. Или пък, това е след втората, до първата година, получава 90% от заплатата си, която е получавал пак последните 12 месеца назад. Всеки станал бащано, сключил брак или доказал съжителство, има право на 15 дни отпуск веднага след раждането на всяко дете. Трябва да се има предвид, че в случаите, когато работникът или служителят е нает по срочен трудов договор, закрила при уволнение няма и договорът се прекратява. Това може да стане с изтичане на уговорения срок. Плащането на осигуровки обаче крие своите условности, защото някои работодатели осигуряват служителите си на минимална заплата, а останалото им плащат на ръка. Трябва обаче всеки един човек, когато започва работа, добре да проверява какъв е трудовия му договор и какво точно включва и за кои осигурителни рискове реално той се осигурява. Защото риска общо заболяване и майчинство не е просто майчинство. Това е възможността, когато ти се наложи да използваш болничен. Тоест, би следвало работодателя да осигурява за този риск. А и самия той носи отговорност, ако не го прави. Момента, в който бащата може да стъпи в бащинство, е 6-тия месец, откакто е родено детето му. До навършване на една годинка на детето, той ще получава 90% от заплатата, която е сключил при трудовия си договор. И ако тя не е реалната, както вие казвате, а е минималната, то тогава наистина той е ощетен. Но след първата година той ще получава общо, както е преценено от тази година, от 1 юли тази година, от 2013, е 310 лв. Не са малко семействата, в които се предпочита бащата да поеме грижата за детето, а майката да продължи работата. Най-често това се прави, когато доходите на съпругата са доста по-високи от тези на мъжа в семейството. Ами нормално е, защото и отглеждането на детето и съществуването изобщо на цялото семейство е оправдано, за това трябват средства. Така че мисля, че от една страна е добре, от друга не би следвало и напълно да бъде водещо. Аз мога да дам много примери. Някой път майката прехвърля, много държа на този термин, отглеждането на бащата, защото и се налага чисто професионално да се развие. Не е водеща, не са водещи средствата, но пък средствата не са маловажни. Оправдано е, да. Всеки си преценява каква е причината, за да направи тази крачка. А има мъже, които искат просто да се грижат за децата си. Съвременни и млади, с един европейски, да кажа, световен поглед. Просто трябва да си променим съзнанието, че мъже само трябва да работи. И да търсим правата си толкова, доколкото законът ни ги гарантира. Като цяло обаче, ако така генерализираме нещата и погледнем на фона на общото в България, мислите ли, че всичките права, които Кодекса на труда дава на работниците и защитава в този смисъл, са достатъчно добре уредени, за да могат хората да търсят това, което на практика законът им дава? Или отново, пак ще се върнем малко към началото на разговора ни, под страх да не загубиш работата си и предпочиташ да си замълчиш? Ами да. Може би и в действителност някои хора предпочитат да си замълчат. Но нали нашата цел и въобще и вашата работа с това предаване е да покажете, че не трябва да бъде така. Хората имат права, те трябва да си ги отстояват. Но трябва на време да го правят.
Сега нашия повод е за бащинството, за това, че то не е толкова разпространено повода за нашия разговор. Обаче трябва да ви обърна внимание, че много трябва да се внимава в нещо, което за всеки изглежда рутина. Почването на работа, сключването на трудов договор. За съжаление, при мен се обръщат хора, които вече са го сключили и виждат проблем в него. А хората трябва да се научат към юристи, към адвокати да се обръщат, когато им предстои, за да се види дали всичко е наред, дали това е най-правилният начин. Защото закона, специално кодекса на труда, както вие ме попитахте, много добре е разписал правата на работника, правата на работодателя. И между другото, съда също така много добре, ако се стигне до съд в някакъв момент, т.е. в някакъв спор между работник и работодател, бих казал определено, че практиката на съда е в полза на работника. В повечето случаи е в полза на работника. Но хората не отиват, не търсят. И това е причината да изглеждат, че нещата не са уредени. Хората не търсят толкова често правата си. Какво ги спира, за да извоюват онова, което законът им гарантира? Едно обезверяване в нашето общество, според мен. И не мога да кажа, всеки има някаква своя мотивация. Определено е някакво обезверяване. Може би не вярват, но аз определено смятам и ги окуражавам. Търсете правата си. Определено може да ви се помогне. Юристите са съгласни до някъде с факта, че безработните са готови да започнат работа и при почти всякакви условия. Цената на това все пак да имат някаква платена заетост. Дали това е правилно? Със сигурност и това нещо възникна така, но да ви кажа, това някой път, когато човек е притиснат, му се налага. Но пък трябва добре да прецениш ползите и вредите, защото и има хора, които започват наистина поради принуда, защото нямат друга възможност, друг шанс и в момента са изпаднали в буквалния смисъл, но след това, когато видят, че не се заплаща достатъчно, когато видят несправедливостта, когато видят, че работодателя не изпълнява поетите задължения или не е поел достатъчно такива, каквито реално закона дава, и тогава той потърсва правата си, но вече е късно. Трябва по-утрано, макар и да бъде принуден човек, трябва да се опитва. В света е разпространено човек да се консултира и да има дори личен адвокат или поне юридически консултант, който да му дава някакъв съвет. Вие ще ставате баща, какви права имате? И докато го чакаме това бебе 9 месеца, дайте да се позаинтересуваме, да видим. Какво ще мога да направя, как ще се грижим за него, освен къде ще спи и какво ще яде, то ще донесе нещо още в това семейство по някакъв начин и трябва да видим как ще може да се обслужи това дете. В този смисъл, по същия начин и с работата. Като започвам работа, добре, сега няма да ми плаща, няма да ми внася осигуровки, аз ще почна, защото не мога, но ще продължа да търся. Ако трябва, ще се сезира вече инспекцията отново за труда, както споменахме от Дева. Има начин. Просто обаче човек трябва да ги потърси, да се позаинтересува. Готови ли сме обаче да водим тази борба, тази битка? Или ви се струва, че това, което казахте, готови да се предадем така по общата инерция? Според мен сме готови. Между другото, тук закона отново много защитава работника. Всички трудови дела са безплатни за работника. Така че да ви кажа, това е голямо облекчение. И според мен си заслужава.